Здравейте, ето го и брифингът на Лаков за днес, 23 юни 26, докато всички гледаме футбол в Близки изток, се случват неща, които ще бъдат фундаментални за следващите десетилетия. И не, няма да се фокусирам върху Ормуз или цената на петрола, а върху цялата архитектура на Близки изток, регион, който е буквално под носа ни и е в процес на радикална трансформация. Сега публикувани бяха условията на меморандума за разбирателство между Щатите и Иран. Няколко точки съгласяват се страните да прекратят бойните действия по всички фронтове, включително Ливан. Иран потвърждава, че няма да придобива или разпространява ядрено оръжие. Двете страни се договарят, че ще намерят решение за съществуващите запаси на Иран от обогатен уран и така нататък. Последващи преговори обаче ще организират това. Ормуз ще бъде отворен, американската блокада ще бъде прекратена и така нататък. Иран ще получи фонд от 300 милиарда, обаче американците няма да се ангажират да участват финансово в тия 300 милиарда. Американците казват, че ще отменят всички санкции в графика на преговорите, които ще се водят в следващите 60 дни, ако се постигне такова споразумение. Би трябвало тия санкции, които ги има наложени върху Иран в момента, да бъдат вдигнати и прочее и прочее. Общо взето, иранският президент Масуд Пезешкян определи цялата тази сделка като исторически документ, който може да отвори път към по-траен мир. От всичко това обаче проистича напълно резонния въпрос, кой всъщност ще управлява Близкия изток от тук нататък, защото това ни касае нас ли, защото залога е контрол върху енергийни маршрути, транспортни коридори, военни съюзи, пазари за трилиони долари се преразпределят, докато хората се радват на Лео Меси. Това няма нищо лошо, разбира се. Искам да ви представя един коментар на човек, който се казва Ридван Бариур Коста. Той е геополитически анализатор, специализиран в Черноморския регион, Русия, Украина, Крим и Близкия изток. Докторант е в Варшавския университет и преподава курс по геополитика и дипломация между Русия и Близкия изток. Той е роден в Абхазия, по-късно живее в Крим до анексирането на полуострова от руснаците, опит, който му дава много пряк поглед върху някои от най-важните геополитически конфликти в постсъветското пространство. То коментар е публикуван в Geopolitical Futures на Джордж Фридман и аз искам да ви го преразкажа. И така, три сили, казва авторът, се борят за дългосрочно влияние в Близкия изток, който преминава през фундаментална трансформация. Тази трансформация е резултат както на последните 15 години, така и на стремежа на щатите постепенно да прехвърлят част от отговорността за сигурността в региона на местни партньори. Според автора, Вашингтон има три потенциални кандидата за тази роля. От една страна е Израел, по средата е Иран, от третата страна е коалиция от сунитски арабски държави, която е водена от Турция, нашата съседка. Всяка от тези сили има собствена визия за бъдещето на региона. Сега, това е съществено отклонение от ерата, която познаваме до сега, в която големите сили управляваха целия регион външно. Вместо това започва да се оформя система, в която местни държави се стремят към влияние, сравнимо с това на Китай, Русия, Европа, Индия, ако щете. Следващото десетилетие вероятно ще бъде определено от съперничеството между тези нови центрове на сила. Основното предизвикателство пред щатите ще бъде да поддържат баланс между тях. Турция и голямата четворка. През втората половина на 20 век Близкия изток беше раздробен регион. Държави като Египет, Иран и Саудитска Арабия се опитваха да балансират между интересите на големите сили по време на Студената война. Това беше период на нестабилност и зависимост от външни играчи. Промените след арабската пролет, знаете 2011-2014, потикват Турция да използва развиващия се собствен военно-промишлен комплекс, за да води по-независима политика. И този процес достига много важен етап през 2021 с подписването на така наречения Шуша Declaration, декларацията Шуша,
която формализира по-тясната икономическа, политическа и отбранителна интеграция на тюркския свят. Според автора, това превръща Анкара в архитект на нов геополитически център, който се простира, представете си, от Южния Кавказ до Централна Азия. Турската стратегия не е класически модел на хегемония. Вместо това Анкара се стреми да бъде център на широка мрежа от съюзи, която включва Централна Азия, Пакистан и дори части от Африка. Влиянието на Турция на Балканите и членството й в НАТО допълнително засилват тази позиция. Според автора паралелно се оформя и така наречената голяма четворка в мюсюлманския свят. Турция е едната, Пакистан, Саудитска Арабия и Египет. Тази група вече е участвала в дипломатически усилия около кризите в Газа и Иран. Турция е естественият лидер благодарение на технологичната, икономическата и геополитическата си тежест. Въпреки че няма формална организация, задълбочаването на икономическото, военното и технологичното сътрудничество може да доведе до реален съюз. Като пример се посочва Саудитско-пакистанския договор за взаимна отбрана от 25-та година. Според автора, подобен модел може да бъде разширен и към останалите членове на групата. Ролята на Пакистан е особено важна, защото той вкарва в цялата конфигурация ядрено оръжие. Това би променило баланса на силите спрямо Израел, а също и спрямо Индия. Авторът подчертава и значението на Азербайджан, който след 21 година свързва Централна Азия и Южния Кавказ с Близкия изток чрез транспортни и икономически коридори. Така влиянието на Русия и Китай върху тюркското пространство постепенно започва да отслабва. Турция е активна и в източното Средиземноморие и Африка, ако Анкара продължи възхода си, именно тези региони могат да се превърнат в следващите арени на съперничество. Според автора, Турция няма как да доминира в Близкия изток, без да укрепи позициите си в Сирия, Леванта и източното Средиземноморие. Затова не е случайно, че турското правителство подготвя законодателни инициативи, свързани с претенции в спорни морски зони, част от доктрината Синя родина. Сега, що се отнася до Израел? Проблемът за Турция е, че срещу нея постепенно се оформя коалиция, водена от Израел. В нея, според автора, влизат още неофициално Гърция, Кипър, Франция, Обединените арабски емирства и до известна степен Индия. Израел възприема себе си като естествен регионален лидер и гледа на възхода на Турция като на сериозно предизвикателство. До атаката на Хамас през октомври 23-та, отношенията Израел-Турция са били предимно прагматични. След падането на Башар ал-Асад обаче в Сирия, Турция значително укрепи своето влияние в Сирия. С помощта на щатите Анкара постига и напредък по кюрдския въпрос. Това променя баланса на силите. В отговор какво прави Израел? Започва да изгражда стратегическа дълбочина на север в Сирия и Ливан. Тел Авив развива отношения с различни етнически и религиозни общности, включително с друзите в Сирия, които в някои случаи възприемат Израел като гарант за собствената си сигурност. До началото на 25-та съперничеството между Турция и Израел вече е открито. То се разпростира от Леванта до Африканския рог и части от Индийския океан. В този процес Израел разчита особено много на отношенията си с Обединените арабски емирства, едно от най-големите му дипломатически постижения през последните десетилетия. Авторът на коментара отбелязва още, че остава неясно доколко Съединените щати ще подкрепят израелската стратегия. Вашингтон едновременно подкрепя турското присъствие в Сирия, Южния Кавказ и Централна Азия, което създава своеобразно припокриване на американските и турските интереси. Що се отнася до Иран? Иран изобщо не се е отказал от своите амбиции за регионално лидерство, обаче стратегията изглежда ще трябва да се промени. Вместо да разчита основно на идеологическата ос на съпротивата, сега Техеран все повече се концентрира върху контрола на ключови стратегически точки, като Ормузския проток, делтата на Шат ал-Араб и влиянието си в Ирак. Според автора има риск Иран да се опита да разшири влиянието си по южния бряг на Персийския залив и да наложи специален международен режим за Ормузския проток,
подобен на този, който Турция има върху Босфора и Дарданелите. Тук отварям една скоба, за да ви припомня, че след шумното обявяване на постигнатото споразумение, примирие, край на бойните действия между Иран и Америка, иранците започнаха да казват и да изискват предварителна регистрация на всеки кораб, който възнамерява да пресече Ормуз. Сега продължавам нататък. След ослабването на част от старото ръководство, решенията в Техеран стават по-прагматични и според анализа Иран постепенно преминава от революционната логика от 79-та към по-традиционна персийска имперска стратегия, основана на национален интерес, влияние и контрол върху ключовите транспортни коридори. В бъдеще Иран вероятно ще се конкурира директно с Турция за влияние в Южния Кавказ, Ирак и Персийския залив. Каква е ролята на Индия в това ново уравнение? След последния конфликт Израел осъзна, че не може да се концентрира само върху ограничаването на Иран. Все по-голямо значение придобива и възходът на Турция. Затова Тел Авив търси по-тясно сътрудничество с Индия. Според автора за Делхи е стратегически важно да предотврати оформянето на голям турски или по-широк ислямски геополитически проект. Индия вече активизира присъствието си в Централна Азия, Южен Кавказ, Афганистан, Армения, Кипър и Гърция, като увеличава и военното сътрудничество в тези държави. Сега, в заключение автора казва, че Близкия изток постепенно излиза от колониалното си и след колониално наследство и навлиза в нова многополюсна епоха. Турция изгражда собствена система от съюзи в мюсюлманския свят. Израел развива собствен модел за регионална сигурност и влияние, а Иран търси нова роля, основана на прагматизъм и контрол върху стратегически точки. А над всички тях продължават да стоят Съединените щати, които все още имат достатъчно влияние, за да насочват процесите. Големия въпрос остава обаче без отговор. Кой ще да доминира в Близкия изток през следващите десетилетия? Турция, Израел или Иран и ролята на Саудитска Арабия. Обаче, понеже започнах със световното първенство, искам да ви кажа, че то също е доста повече бизнес, повече геополитика, отколкото спортен форум. Ето къде футбола и геополитиката се срещат. Помните, че предишното световно беше в Катар. Катар похарчи 220 милиарда долара за Мондиала 22 година. И това не е заради футбола, не се заблуждавайте, а заради влиянието, защото едно световно първенство може да промени начина, по който света гледа на една държава. Има си специален термин, нарича се спортвошинг или спортсвошинг, т.е. използване на спорта за изграждане на международен престиж и политическо влияние. Между другото, само между другото, световното по футбол през 2034 година ще бъде, познайте къде, в Саудитска Арабия. А ФИФА официално потвърди Саудитска Арабия като домакин през декември 24 и това беше една процедура, в която нямаше друг кандидат. Саудитите бяха единствения кандидат. А иначе, световното през 26-та пък ще генерира над 10 милиарда долара приходи само за ФИФА, основно от телевизионни права, за да си изясните защо футболистите толкова често пият вода на това световно първенство. Дано не съм ви станал досаден. Благодаря ви, че изгледахте и слушахте всичко това и до скоро.